Здравейте хора, аз съм Влади и сега ще играем на PvP в един сървър Extreme Craft се казва, с моя приятел Марката. Ту. И освен да почваме. Само Между другото, това ми е първия клип. Долу в описанието. Да, който не е премиум сървъра. Марк, Да. имаш ли нещо за мене? А? Имаш ли нещо за мене? Не, нямам. Ела бе. Ай, дай нещата. Ела Така, горе. хора, Дължник си ми. има много хакери тука. Дължик си ми. Ела. Ще ти дължим. Ама ви кажа, не раздаваме така брони по воля. Качи се горе. Не мога да се Качи качи се в горе. видео. Хора, между другото, ще имаме всеки ден по няколко клипа. Някой да не ги вземе. Ей, само за мен са си. Аре, Само ако за мен диаманта са на си. броня не те устройва, Не. Искам... тия пайове съм ги събирал с сърцето си. Добре. Имам и една ейпалка, ама там е И специално. така, хора, тук да почваме да ме видите как игра на PvP. Вие сте ме виждали и в миналия ми канал, обаче това е... Но сега ще видите марката играча как играе стаята. Почвах тук един дайманден. Ела. Ела тук, ние тук трябва да бим димандени. Аре, още едно килче. Леле, той е с енчантка сворд. Ей, не си ми видео, я скилнах я. Аз... Ела, умирам. Чакай, то тук некъв... Ела, умирам. Идва Марка, къде си? Пази. Бързо, той има и епалки. Ама, тепай. Аре, побързай. Ама аз го младим, ама. И да му се не видео. Яш. Аре, на малко съм. Чакай, вим някой файререс. Аре, на малко съм. Тук хора някой ме бомбандира толкова жестоко. Добре, жестокия човек. Ела, помогни. Ох, никой не ме млади. Айде, хора. Жесток човек, ела, помогни. Умрях. Умрял съм диаманта на броня. Та не знаеш аз колко съм събирал за тебе. Ти викаш умрях. Мерси, че дойде. Сърдечо, мерси. Няма, аз дойдех и му набих сигурно 10 хита, ама... Хакери. Така, взимам. Какво ти имам? Добре, ще гледаме този път да Хора, би... ще го бия с лопата. Да, ако си единствените брони. И аз спокойно така. Аз ще им са бясняк. Са бахтас. Да чупа канчета. Леле, бързо ела! Ела долу, има някакви такива Чакай, взема някаква тъпа броня. Бързо ела, бе! Абе, ти ли че ми взимаш бронята, бе? Бързо! Чакай, своя някаква тъпа Има броня. някакъв на 6 кръв. Идвам. На 0. Бързо идвай! Ама много хакери, тук някой бате. Бързо, на малко съм! Къде? Обикалям, навсекъде има диамантени брони, взимай ги бързо. Ето са, до тук е това. Диамантен меч има. Бързо имам! Виждам ги, къде са, гона го, той е с тех, където има енчанта ти. Вземах малко брони. И ти обещавам, че този часа ще пукне, обещавам ти. Мерси. Щом ти обещаеш нещо, значи мога да ти вярвам. Пукна, Да гледам да не се бия с някой. Отвори ми се вратата. 3 сърца. И то фърляйте ми. Аз ги взех. Бегай, млади, бегай. И на мене вратата още не ми се отворила. Дай, и нека ме... И ме млати нека хора да килна. Виж ли писа гадни? Виждам, има и хакери. Ще сме на меча. Я нещо с... Печката. Така, я взем, че нещо... Еле, смарагдите ние са какво мога. И хора да знаете... Ако се чули един звук, съжалявам. Ето тука. Извинете, ако ми пращи микрофона нещо, чум се. Микрофон ми е на 7 години и така. Малко. И сега искам килна един малко, така. Вау, има Hero Kit. Я пукни. Дишаш на 0, на половина. Добре. Съжалявам, хора. Добре, долу като гледам няма хора, ама има някакви с яки нацепени батки. Марка, ако мога да вземеш нещо, аз сега ще се бия до... То стана фулка. Фулка айранка. Ето тук има някакъв фулка, такова фулка даймантен. Което е наистина Protection 4. Да взимам ли кирка? Ме студено малко. Сега се връщам... Не, няма се връщам. Марка, пусни си климатика. След малко. Добре. Почти съм го килна, почти че го килна. Килна го, обаче мене ме килнаха. Добре, хора. Добре, слизам с надежди големи за надежди брони. Добре. И аз слизам. И искам това да пусне. Нодори ме бия! Половин сърце. 4. Леле, някакъв би по 4 сърца. Нодори ме бягай.
Добре, бе, тука- вади ти къде си, когато ме убият на 3 хита. Не знам. Protection Гоня тука. Iron. Единия му взимам по 2 сърца, обаче 6, дай 6, има хуя горе до айтеми. Дай. Не искам само някой го килне. 4 сърца, дай, Влади. Говорим си сам хора, съжалявам. И напълни сърце, килна го. Съжалявам, хора, ама просто имам проблем. Бягай, айде. Само каска ми трябва и малко храница. И храница. Пица. Така хора, килнаха ме. Да му се не види. Добре, бе, не мога да разбера защо се нас не килват. Бегай, бе, долу някакъв се разхожда четворка. Та скача като Суперман. И то тук, Хайдук, ева тук, Хайдук. А, между Ева, другото, да пукни. питам тук как може да си изкарваме пари. Може ли да се изкарат пари? Има някакви пари. Дати айтемите. Марка, долу има айтеми. И то сигурно си е напълнил инвентара, където ме утепа. Аз тим да ги взимам. Водката скача като супер хиро. Без нищо. Да, аз имам самата без нищо. И виждаме ги айтемите. Не. Мен винаги има поне по една айранка. Ай, бега тук. На 9 сърца. Една поне. Я тия тук са го забили в ъгъла. Аме, дори ме, бийте го на малко. Оле, боже, взех броните. Броните взех. Идвам. Бягай, идвам. Къде си? Помагай, взех енчантките. Пази макотата. Енчанта фулка съм. Добре, тога. Пази ма молята, ако си ми пъра. Ако си ми фъра, пази ме. Добре, Марка, за тебе съм. Ама аз съм на едно сърце, ако ми дадеш нещо. Аз търчим по тебе и те пазя. Чи са бързо, на мен ми е отворено. Але, взех Protection 4. Дай, браво бе, Марка, и на мене ми е отворено. Взех Protection 2. Брони и някакъв меч, проклятият на челестоногите, 4 нечупливост, 3 отблъскване, 2 огнен аспект, 2 плачкосване, 3. Марка, дай бързо тук. Имам 19 Golden Apple-ки. Бързо, ела, бързо. What the fuck? Марка, ела отгоре ми ги даваш. О, леле, какви мечове имам. Бързо, Марка, бързо, ела Оле, отгоре. стана ми лошо. Сега ще видя тея. Леле, имам и някаква кирка нечупливост 3. Але, стана ми лошо. Айде, идвай отгоре. Какво имам да ти дам? Един меч мога да ти дам само. Защо? Бати ти да убиеш някакъв Protection 2. Това е с Hero Kit. Ето ти на те. Ето. Това не можеш почти никога да си го вземеш. А за теб има някакъв. Кажи бе. Сега, Марка, слизаме ли? Ела бързо. Къде? Не, идва. Дай, хвърли. Те мечове хубави ли са? Имам и динамит. Не са лоши. Добре. Доволен ли си от мен? Доволен съм. Ти си ми дал дъба слорда, мерси бе мой. Аз имам също един. Аз останах с по-готиня. Знам ти, кой ще ми дадеш по-хубав на мене. Даде се пак и ти би направил също. Тук някакъв го бият. Аз имам 14 пейпалки. И като И на гледам, мен бият местата не ми някакъв стигат. тоя, И още един махам. диамантен, следващия Ага. диамантен е за теб. Мерси, мамо. Марка, мамо. На кой каза мама? На мама. На мама каза мама, добре. Как? Ти не си Я ела тук ще бият някакъв дъма. бият го, ама аз... Ама аз не мога да помогна за този дъма. Ще го убия ли? Едва ли ще го убия. Що това ми дава 4 сърца, между другото? Между другото взех горе-долу хубави арморки, ама хубаво ще е, ако мога да оцелея. И ако може ти да дойдеш, Тук защото... нека хвърляйте ми! Пукайте. Мен ма би. Ми, да ви се Един, видимо. който е фулка. Има хак, нека ме биеше. И имам фаер респект на този як меч. Марка, всичките ги килвам с този як меч, ама са... Аз имам фаер респект, аз за какво ти удавах? И бързо, искам да ми е отворено. Искам да ми се отвори. И аз. Ма аз ти дадох този меч. Добре, знам. Там мечка. Отвори се пътче. Отвори се! Сезам, отвори се. Сезам се отвори. Отвори се. Але бате, на парк. Некой диамантен, че ме килне докато се отвори, човек. С толкова яки айтеми. Не, яш, бате. Килна фалета. Не, обаче почти са ме килват ме. Ти се не видел. Гледам както убиват бавно. Виждам. Умря ли ти що? Да, умрях. Да, с теб точно съм гледал. Еми... Малко ме яд за меча.
И мене много даже. Да, такъв меч не се среща е така. Това да ти казвам, това е меч на годината. Моя бие някъде към 9,5 демидж. Моя Сега бие толкова всъщност. ще си върнем всичко, Марка, спокойно. Зад те сигурно няма да искат изгледат. Яд сме. Ох, добре. Лили, замахайте ми. Абе, я пукайте всичките. Аз ще почвам да си таковам, Добре. да си апгрейдвам Некои ми един вземайте меч. ми тия Чуме, са чуме. утепах. Искам сега да почвам да си апгрейдвам някакъв Iron меч, който Айде. строта 5 и ще бия другите. Ще бия някъде към... Тъмън ми се отвори път и нещо ми се затвори, не знам защо. Айде, тук О, видя, някъде имаше енвиле. Отвори Я ми кажи се къде пътя, имаше енвиле, бе. отвори се. Не знам. Я- Нека ме шибна. Абе. Уф, та мръсница. Уф, кой че ме бие. Бре, нали сещаш, че Какво? правим цензури. Ей, колко хубавите ми те се насладиха. Вау! Много падна. Между другото, тук май имаше как би го толкова много и той си остана на 20 сърца, така или иначе. Да, той все пак е изял ейпълка. Тук една голден ейпълка не ти дава 2 сърца или едно, Четири. тук ти дава 4 сърца. Сега, че се тепам на 2 сърца. Аз ще гледам нещо полш. Вау! Добре, хора. Замислям се да си купа един полшън. Ако 32 ви полшъна. Така, добре. Са, много добре. Я чуй нещо. 32 полшъна се купуват за 12 800. Ние тия Уау. пари как мога ги изкараме в посетана? Моля ви, напишете отдолу линкчето, не линкчето, напишете отдолу в описанието. Не в Коментарите. описанието, да. В коментарите обърках се. То май е вземал яко айтеми. Не, яко Знаеш май ще ли ми ко? вършат Аз работа. то Айде! Аз Абе, това я. кит ще си го паза. Пази. Нема лошо. Да бе, ти да вземеш някакъв такъв набахтян кит. Аз нали вземах и го загубих. Еми, аз ти го дах с цялото си сърце и душа, а ти... Затова за тебе се държа по-силния, защото ми го дай с цялото си. Айде. Е, между другото, поне малко благодарности. Имам. Аз малко. ще слеза да се бия с някакъв Айде, килнах. Бе, Марка, ти докато слезнеш човек, ауто армор да си сложим. какъв ауто-армор те гони, бе? Опа, да сложим армор, извинявай. Нещо ми се спина последък. Сутринта Да, съм те хванала сънната толкова болест. рано. Сутринта толкова рано съм станал, че си нямате на идея. Аз станах в 4 Станах часа. в 11 часа 12. Смятате ли аз колко рано съм си легнал? Знаете ли аз колко рано станах? Направо не знам в момента как стоя на В крака. 12 часа на обяд, да. Много рано. Ела бързо при мен, имам диамантени неща. Бързо ела. Къде си? Младът ли Бързо. те? Бързо ще дойдат някакви нупчета, ще го бъдат. Вау! Ама те как? Газ, идвай! Ти чуям, ама Тука съм. не знам какво да правя. Ела ги вземеш просто. Моля те, ела по-бързо. Къде си? Бързо идват някакви. Киля ги всички. Ама Бързо, тук има ела. нещо, където на един хит ме убива, бе, да му се не види. Ела бе, човек, без нищо ела. Бързо, ще ги вземат. Тичам. Разсейвай. Тичай. Горе съм. А, ти горе ли си? Да, Идвам. при майнес съм. Ама долу. Абе, човек. Газ ще умра. Ще Аз умра ти- газ. Ти ми казваш горе, човек, аз търсим горе, нема. Газ. Тичам. Газ идват. Ма къде си? Сръсна даже. Газ идвай. Аз не те виждам къде си, Марк. Аре, по-бързо. Идвам, Марка, идвам. Бързо, обирай ги и се качвай нагоре. Аз ще умра. Обрах колкото мога. Леле, 2,5 не мога ме спасат голдънки. И така, хора, тук ще дойде един фър в разговора. О, Ако някакъв иска да пизда говори, да фука. говори, ако не иска. Не можах да го скоча. Идвам да помагам, Марка. Идвай по-бързо, имам страшни айтеми в мене. И аз имам, ама ми е пълен на честа. С какво ти е пълно? Абе, я че го напълним пак, не ми пука. Беше ми... Аре, отвори се, Сезам, отвори се. Сезам, моля те, с цялата си душа отвори се. Искам да... Ама писна ми от тебе, разбираш ли? Оф, някой ме бие... Абе... Мен И... Тупчета. И... Вау. Си, моти го. Абе, баш да килнем... Оле, тук някакъв взеха. Баш да килнем някой човек и някой ще ми скоча ме килне. Въртише някакъв меч, който беше със своя респект от някакъв невидим мъж, а го взема. Их, че съм къпав. Ох, човек, баш да килна някой ще дойде да ме килне.
Е, така е. Мене. Не, баш вземеш айтеми и някой ще дойде такива, не ти При между. мене беше то път. Сега пак гоним. Един Зад ако... тебе съм, зад тебе съм. Добре, чакай то да го кюнем. Има някакъв мантан, качвай съм. Качвай се, идва демантен. Те вече ме шибнаха. Сезам, отвори се! Марка, сори, че те шибнах. Нищо. Искам то да Аз пукне. се опитвам да оцелея. Как излезна? А, не е излезнал. Дай, бие го, бие го. На малко съм, идват ми! Нека, аз тук един се опитвам да Има убия, майте ми в мене, слизай, помагай! Ще ти помогнем. Слизай, помагай за душата. Абе. Тук има някакви ейпалки. Какви ейпалки имаш ти? Някой ми Маля, аз шиба убих толкова нашата яко. любимката. Между другото на 3 сърца. 3 сърца. Бързо слизай. Без нищо ли? Идвам. Слизай на 3 сърца сам. Гладен съм, важи. Ама не знам Вече. къде си. Горе съм при енчант. На енчант и майнас по средата. Нямам храна в мен. Имам стренг поушън. Сезам, отвори се, Сезаме. Сезам се отвори. Але, жив съм. Сезам се отвори. Имам стренг поушън в мен. И имам от някъде 38. Аз тук се бия с един без нищо. Се биеме и тук идва трети. Ако ме килне мене. Шима. Тук те добрите ме килват с сега ти сворда. Екстрим кит батка и като ме шибне. С Hero Kit. Ето, то си писва какъв е кита. Зари. Место да си оставим мечовете, аз отих някакви тъпи кирки, бате. Това беше Колко, малко кое ли смешно. бие повече? Това е мега ти енчанта, бате. Абе, я ела тука, бе. Какво че ми се правиш? Я... килнах я! Газ! И на Аз полови сърце килнах бягам. нашата лобомката. И аз! Ай, диамантените! Айде! Тук е много гадно, че е малко PvP-то. И не мога да избягаш, не можеш да направиш. Хора, ако духам микрофона, съжалявам. Нещо ми лагна. Айде, добре. На мен ми лагна Май доста. ми се оправи. Още не. Между другото... А, Ох! Че цепи. Някъде имаше аз енвили. гличвам. Някъде имаше енвили. Гличнах не Къде мога. са тези стъпи енвили? Я тук Вау. почне да пуснем аукцион. Ау. К. О, човек, що гличнах толкова гадно? Ах, тук няма аукциони. Гадост. Шитан сървър. Човека се бие. Айде да почи няма аукциони. Айде, сега той е рип. Ако не е хак, е рип, както казах. ама. Не е хак, обаче ме килне, защото на 9 Маля, сърца е 7 сърца. Ако го килна тоя... И килна го! Е, Какво? Води. А? Какво? Аз си пусна климатика. Бъж! Възикам се. Пусни си го наистина. Не искам. А, Наистина не искам. аз влизам само с брони и без... че вземе много пак. Влезни с такова с някаква миргава броня или такова и после... Вътре съм. Ема бе. Аз тук май има дропвам неща, защото съм фул. Ако искаш, ела ги обери при някъде, при някой ги набара. Я пукни. Та е нупа, ама некой ме млати гръб и затова няма мога да... Мале, някой като циганче обратка всичко. Еми... Защото са циганчета. Хора, да знаете, че скоро ще Знаете, почна да цигани. снимам с камера. Да си Окей, покажем аз лицата. тук ще снимам с едно голямо нищо. Тук виждам една айранка, която ще ми е жертвичка. Добре, намерих лазурит. Браво бе, Марка бе, ама... Лебе, Който радване е странно. Знаеш колко е скъп? Колко? Влязох! Лазурит взех! Браво бе, Марка! Не стресирай хората. Бате! Да, ще те питам после да видиш. Тук струва 5000 за едно лазурит. И така Сега хора, ще някой ми кажа пише, колко обаче... Сега ще ти кажа колко струва лазурита. Кажи ми, кажи ми. Мамо! Лили, тук някой... Къде беше? Килваме се като най-големите цигани тука. И Лили! Марка, бързо скачай мой! Скачай! Кой имаш? Има необрани, айде ми помощ, скачай! Айде! Да не Колко? скочи той, айде скочи! Колко, бе? То, що не мога да... Сега ще ти кажа колко струва един лазурит, само намеря къде си купуваш. И тук някой фарка, леле, бегам като... Пайове циганка. имаш ли?
Или нещо храна. Час на Дини не мога да го изкарам. И добре, че... искам да ми се отключи. Отключи се порта, отключи се. Айде. Абе ти с ръка ли, че ме килна? Айде, килна. Не са ме килнали. И аз се млатете като циганчета там, докато аз си бегам. С ръка ли са млатиш, бе? Не, ама се опитвам тука... Айде, сега то, че ме килне. И да си не види. Ако ме килнеш с ръка, пичага... Ай, отключи ми се, отключи се. Аз не бех убил някой. Да ви се не видело. Рака. Тия са гати. Сега ще ти кажа, значи тука мога да си купиш едно лазурит за 300. И мога да продадеш... Не, всъщност мога да купиш едно лазурит за 300 и мога да купиш 32 лазурит за 9600. Ама тук не мога да продаш лазурит. Така че само мога да си купа много неща. Тъй, по той че не можем. Мога тук да си купа някакви книги. 8000 за книга! Майко мила! Абе, некой яко ме нервира и че види след малко. Леле, аз си паза лазурита. С ръка ли лазурита. некой, че ме килне? Гати нещото е гад. Брат, аз си паза лазурита с сърцето си, вате. Пази си. Взимам брони, обаче искам нека кед никой не чакали. Айде още брони малко Аз искам взем. такова си взема са някакъв меч, да видиш ми дели някакъв готин енчант и такова ще си ги енчантвам. Сега ще ме къв енчант и ще ми се падне. Мо ми се падна Искам да ми се 10 отключи пъти вратата. отпускане и едно... Ес, отключи ми се. Какво са отключили се пак? Ес, отключи. Какво? Така, няма ли някакви енчантинги, Хора, да бе? знаете, ще ми Такова. лагва. Топа всички тук енчантинги са за по-големи левали. Шет. Отключи се, моля се, портишко, отключи се. Топа са... Абе, то докато се отключи човек, вече скочиха... И баш да се отключи и някой, че ме удари. Гати нещото. Тук някой има яко айтем и някой е нахвърлял. Ама всички са гати измамниците. Тук се тепат като... Марка, напълни съм целия инвентар с Enchanted Iron. То тук всички са енчантнати. Чакай сега. Само че някой... И двамата не искахме... той има Fire Respect. Добре, аз рипам долу да се правя на мъджага. Ма долу? Тук! Марка, те айтеми са от мене, да знаеш. Леле, тук бия някаква... Взех ботълки. И умрях. Леле, видях някаква толкова тъпо изглеждаща матка. Абе, някаква с такова, с някакъв мижав меч. И такова. Загубих си броня. Кофти. Искам толкова килна с ръка, ама нямам как, ако не мърдам. Изгубих си дините. Яб да ме фане. Да ме хване. И на 3 сърца. И килна го. Аз търся хора с повечко храна. Защото на мене търса не ми пука. Просто искам ти да търсиш, не ми направя пука. клип. Това не ми пука. Па не ми пука. Каквото намерим това. Ама някой ме изстреля толкова. Сех емералди! 5 стака емералди! Да бе. И двама помагам. Нещо ми лага. Бате, колко емералда взех. Тук не знам как се продават емералдите, ама като гледам фърчат доста емералди. То да не чак толкова, ама тук че някой фърчка. Добре, хора. Леле, взех доста храна. Бързо! Сезам, отвори се! Сезам се отвори. Идем да ти помагам. Аз вече се качих. Леле, взех 45 емералда. Взех 26 тиквени пая. Добре. Взех стаки 20 дини. Пичага, двамата знаеме, че не искаме да се килнеме. И пътя ми беше отворен. Най-сетне. Така, слагам тука. Оле, имам даже енчант. Марка. Да не получи инфаркт, Марка, че нещо. Ела горе на купола. Това искам да го видиш в клипа. Ела горе на купола. Некой друг идва да не. Дай нещо, Марка. Искам те горе на купола, когато умреш. Идвам. Мия. Хвърли. Къде си? Я това го покажи на клипа. Покажи го просто на клипа. Леле, хора, вижте. Даваш ли я или не? Вземи си я! Вземи си я, брат. Това за пръв път така лопата виждам. Сайдвам. Хора, да рискувам ли се бия с нега, че я зарежем. И нямам место, така че се наложи да тя бие 4, аз бием 7. Я се сбия малко. Я малко се.
Айде, хвърлих се баш при диамантеници, затова бягам. И тука са ще килна. Тука некакви айтеми, че взимам, тъпи. Искам тази да пукнете и да взема айтемите. Ела тука, моме, ела. Ела тука, моме. Тука съм. Лопатката взема ли си? Не, вземах я, ама сега че ме килнат сигурно с нея и... С нея ли бе? Ай, стига бе, човек. Спокойно бе, нали сме я показали? Да. И сега гледаш. Това е И сега лопатка гледате. на къ. Търчанието, Ето някакъв тречание, аз тичам. Тичам като вятъра, бягам като вятъра. Ега да някой да не ме шибне. Айде свърши ми храната. Не па, ела ще ти дам 20 пая. Някой да не ме удари. Отключена ми е портата, отключена ми. Опа, здравей, Ес, Нуцка! отвънка съм, добре хора. И тук намерих някакъв енчантка, Енчантка. който ми е лесна мишенка и мен уби някаква... Так, всъщност. Ние първо, когато започнахме клипа, ама не го каза. Аз му уби. И айтемите Войт. То път ще оставим лопатката. Айтемите са там! Браво, Марка. Ама айтемите ми го отраднаха. И айдуците, мръсни айдуците. Айтемите по това. Така са бия с някаква с кракавата. Оле! Той избега и как можах да не му дадем. Леле, някакъв ми наби 9 сърца и половина. Аз схвърлям с някакви айтеми, кои са, който ме кюне. Добре, че вече ги няма диамантените, аз сега че кювам. Аз чуя дали да не си взема мощ. Гати хакера. Дай. Я кажи дали да не си взема мощния кит. Аз ще ходя с някой сега са изгавря някой айрон. Защото айрон ките малко привършват. Почнах тук, така беше горе на купола, съм я почнал и не ще убия! Ще те убия ли? Добре бе, тя остана на една пюнка живот. На едно хора, пак нещо ми глична. Не бе, чуй само. Те остана едно половинка. И не уби. Така хора, да вземе нещо. Аз си взимам. И скоро мисля да приключваме, защото клипът ще стане много дълъг, ще направим и втори епизод. Леле, някой взема. Продължение всъщност. Да, по-скоро продължение. Гати хакера. Добре хора, то ме килна толкова гадно. Дали я вземем някакъв айтем? Това ще го вземем. Секиренце. Убих някакъв, не видим. Какво? Леле боли! Яйте ми се! Леле боли! Марка, идвам. Сирене с зеле! Идвам, а ти помагам, къде си? Зеле с сирене на средата съм. Майко! Направо ти кам, нацепих се от всякъде. И ми идвам, помагам. Горе съм. Дай нас. Леле, на средата не отивай, защото но са бят. Мерси, бро, мерси, мъса. Сега ще почва някакъв тука с енчант на гръдник, който... Извинявам, само видим колко остава до клипа. Не, точно сега. Добре, брате, аз умрях, а убих някакъв с енчантната броня. Зеле с сирене. Ще направя още едно-две... Още някакво PvP-та и аз бия, то бяте гати нещо. Не, сега ти кам ще се нацепа, ама толкова остро, че знаете и вие колко. Не ми писна, ама убият са. Аз толкова ще се нацепя, че ще скоча без нищо. Аз ще се нацепа, ще скоча сам с един меч и един нагръдник. Една туника. На 2 удара и свалям по половин сърце. Пукай. Пукай ти, баце! Айде, ела ми тука! Някой хакер! Долу! Някой хакер! Леле, пайчета взех даже! Леле, да видиш колко тиквени семена взех. Верно ли бе, мечок? Ти нещо в мене базикаш ли ме? На къв ми се правиш? Базакам те! Добре де! Нацепих са толкова остро! Добре, не мога... Хора, я ми кажете, напишете долу в коментарите. Я ми кажете, на вас тъпо ли ще ви е? Събийте с някой, са нацепите, ама толкова остро. Го убиете, сте на малко и някакъв келеш да ви убие. Много на мен лично, на вас не знам. За вас не знам, на мен не. Така хора, да знаете, ще приключваме клипа.
Ще Харесвайте. направим сега едно продължение. Да, За сега се спираме, защото много дълго стана. да, 30 минути, не знам колко време ще се Айде качва, ми, обаче бързо слизай! Долу фърчат айта ми! имам 41 голд. Голден човека! Долу има айта ми! Бързо ще ги врат. Къде се идвам? Бързо на малко съм. Марка, къде са? Марка! Еми, на игрището. Еми Е, там аз са. търчим като Бързо, изаглавен. аз търчим. О, хора, вижте! Свобода! Голдмена! Не може да ме удари, вижте! Вау! Свалих му каската! Оцелък! Оцелък! И още 20. И така, хора, харесвайте, абонирайте, коментирайте, споделите, Деняйте. какво искате правете. И за сега, чао! До след малко.